Тръгнал съм по други задачи. Ама, е, сега ще завърта и ще мина от тук. Отзад пада нещо, багажен късета. Да ви покажа какви играчки има за пораснали деца. И както съм го споменал в някои от клиповете, тук в Гютерсло не са богатите хора това. Само секунда да правя това нещо. Сега ще видите тук какво има. Не знам това дали е GTO ли е, GTO ли е, кое. Нямам си на идея кое е точно. А, видим сега тук другото. Казва Вера да няма да влиза нататък. Его и другото. Не го знам честно казано кой модел е. F40 ли е това, кое е? Е, мога да го кажа, но е... Това са, дет се казва, играчките за пораснали деца. Тая каза Верде, така и не ми е ясно всъщност какво се случва тук. Точно до гарата. Пасатките тук на наредените не са само пасати, а ойте, гледам някакво BMW има. А, вида, моля, мина тук през магазина аз. За по-напряко, да, мога да мина от тук. Да се завъртях само заради тъс работа с ферариските. Хубави са машините, което си е хубаво, си е хубаво. Спора няма. Внимателската тук да не излезе някой от нищото. Че е тръгнало! Оная вечер се разхождах да видя какво се е случило с автомобилчето. С камиона, де. Защото така и така няма вече на ме свърта вкъщи. Да отида да видя на паркинга там ли е, не ли? Няма, ще го викам, а хубаво тогава. И отида от това до сервиза да видя там дали го има, дали въобще изобщо там, дали не са го закарали някъде другаде, макар че там би трябвало да го оправят в сервиза. И отирах, видях го вътре, не го бяха пипнали. Нормално неща. Излизам от Дълбрюк, качвам се на Национала и изведнъж като рече луп от лявата страна. И аз си викам, мамо стара, пак ли е, аз си шибания късмет. И спрях естествено и една минута след мене спира някакъв друг. Аз съм на Национала, не съм вътре в града. И ме спира, почва умоти нещо отвътре. Викам, абе, не те разбирам. Викам, с моя немски няма да стане номера. Викам, английски. Той вика, малко. И ми разправя куче. Викам, къде куче, бе? Аз съм, викам, от 5 години в Германия. Викам, куче. Викам, се разхожда свободно. Аз не съм видял как, викам, това въобще... Нема как да стане. И викам, още повече, ние сме извън града. Той вика, бе, а той се е движил срещу мене де-факто. Направо се е движил той. Мисъл направо. Аз в едната посока, той в противоположната. И вика, куче. И викам, добре, аз погледах колата, то вече беше сумрък. Няма е нищо, не се вижда нищо да е някакъв дефект. Нещо ударено, изкривено. Гледах, не видях нищо. Аз мислех, че е някъде по вратите, кой да погледне баш на калника. Той вика, ще викаме полиция. Викаме, ми добре, няма яда. Викам, а кучето твое ли е нещо такова? Той вика, бе, не, бе, така изкочил храста. И аз малко викам, бе, човек, няма как да е куче. Викам, нещо друго да е. И не ми влиза в главата да кажа Фокс, нали? Защото знам, че е на английски. Той мисля, че е на немски. А Фокс, ама да не говори глупости. Може и да е по друг начин лисица на немски. И в крайна сметка, изчакахме полицията. Той извън, нали? Те дойдоха след. Има, няма. Да, знам, 10-15 минути. Бързо дойдоха. Тъкъра, какво ще остава? И той ви каже, куче! И той гледа такива и се чуят и двамата полицаи. Огледахме колата, те викат нещо шаден, викам, няма нищо шаден, викам, той и мърсотия малко имаше от това, дето е било животинчето. Аз наистина си мисля, че или е някой язовец, или е някоя лисица, или пък е, да я знам, голям заек, защото космите бяха от цялата лява страна, по двете врати, отзад към бронята, бяха бели косми някакви, викам. О, дай това куче. И не вика, та, щом няма шаден, вика. Да, вика, гутефарт. И вика, ми добре. Панаха си те това, да не се изразявам нецензурно през рамо. И си тръгнаха, няма протокол, няма нищо. И аз дори да бяха направили протокол, дори че имаше такова свидетел, свикам, ти ще направят протокол, ще го занеса при застрахователите и те какво ще направят нищо, освен да ми дигнат за страховка. Тя има малко вдобнати ни във вратата, аз като изплакна после ще я снимам пак да се види. Ма чак пак, толкова калника така или иначе е засмея, защото е тръгнал да гние. Той десния е тръгнал да гние и аз миналата година мислех да го сменявам, купих калник.
намерих читав камък там с един младеж, един приятел. И преди второ потреба, трябваше да го вкарам сервиза, ама не се получи така или иначе там имаше вратня. С фаровете се забавиха, но ябе, стана манджа с грозде. И така или иначе камъка за смяна е нещо фатално. Ама... се огледам тук, да не са ченгята ти. Не са. И... в крайна сметка това, че има малко кривичко, ми имаш, има са кривичко и това е положението. Ето се вика, като се прибера в България, ако се прибера тази година с всички тия глупости, карантини, спиране на плащане, и нови, и стари, и други, работи... Те, я знам, тази, без това Австрия още е блокирана и Унгария е блокирана, не може да се минава транзит. Тъй, че въобще изобщо ще го видя какво ще се случи, как ще се случи, дали ще се прибирам, ама да не се прибирам. Няма да такова. Няма да е фатално да не го... да не го смера калника и така нищо му няма, никой няма да ме пита какво се случва. Та така, истории с шибаните късмети. Тая година ли е, той е месец ли е, не знам какво е станало и как е станало, ама е... манджа с конфитюр се получава, голяма манджа с конфитюр. Ей, да, от нищо, лумпур. Аз в първи момент се викам сърна, викам това, намляна всичко. Изпопадали се, натрошили се, лайсни, ще стане... после, като слязах и като погледнах, то па няма нищо. Явно само дето е полопало. Което ме навежда на мисълта, че всъщност ако е голяма сърната, ако е тя ще стане, ще потроши всичко отстрани. Стане лютеница. Ако е малко сърне, тогава няма да е нещо, кой знае какво фатално. Нашия младежен вей си толкова да се излиташ така смело и ти, с този лев завой. Та, ако пък беше сърне малко, те пък са много крехи. И дори при този удар ще му натросят кръчета, ще се му се начупат и ще остане на асфалта. Това нямаше, нищо нямаше на асфалта. Което мен точно това ме навежда на мисълта. Или е заек, защото е жилав, или е лисица и тя е жилава, или пък е язовец. Той пък е здрав там, корав. Тежките са сигурно по 15-20 килата и язовци, да я знам. Големите като прасета, като кучета. Та тъй. Изпълненики. Ситуациики. И случай, нали? Цялата тая... не знам. Викам на жената, викам, е ба, той е крив късмет. Тя вика, какво беше? Викам, дай да знам какво беше. Ой, ако не беше дошъл да каже, че е куче, викам аз. Така нямаше да разбера какво е. Стая бяла козина, куче с бяла козина, ха, ади де. Ама, явно така е тръгнало, се случва. Аз ще да горе, защо сте го затворили това, бе, майка му стара? Само до бензиностанци, като ли тук е оттам трябваше мине, бе, мама му стара.